Хубаво, нали? Да видиш от кого печелиш. Кога губиш? Кога си загубила? Загубила съм, може би, най-вече тогава, когато съм излъгала себе си по някакъв начин. А защо се лъжеш? Случва се на всеки. Човешко твърде човешко. Ако не се лъжем от време на време. А какво губиш, когато работиш в списанието? Губя много свободно време. Но това, да знам, на този етап все още не ми е някаква такава болка. А имаш ли лична свобода? Да, определено. Нямаш вътрешен редактор, който ти казва тук това не бива да го пиша или това трябва да го махна. То е за някаква вътрешна цензура от моя страна. Да. Случва се. И спрямо мене, и спрямо материалите на другите хора. Нормално е. Трябва да имаш някакъв коректив. Кои сте външните автори, освен Ивайло от Мадрид? Значи ние работим предимно с външни автори. Така Любомир Стойков пише за нас, от доста време си сътрудничим. Да, това е една уникална рубрика за списанието, която той води. Дизайнерите? Да, за световната мода, големите дизайнери през 20 век. Другите автори не знам дали да ги споменавам като имена, защото те не са известни на масовата аудитория, но за сметка на това са много добри писачи и хора, които разбират от работата си. Да, има такива, има такива автори, които в чужбина ги има, примерно, диалогисти. Те на филмите правят само диалога. При вас има ли такива, които правят не дизайна, а които казват това трябва така да изглежда? И ти казваш, добре, съгласна съм. Говорим за предпечат, може би. Разбира се, че има. Доверяваш им се, никакъв проблем няма. Кога ще излезете наопаки обърнати? Как така наопаки? Да не се чете мода така, а да почне Адом да пише, примерно. Да направите една обърната корица. Мислили ли сте върху това? Кому е нужно? Кому е нужно? За да покажете обратната страна на списанието. Какво се случва модата отвътре? Не си ли мислила за това? Да, това е възможно, но логото е златно правило, че не бива да се пипа. Добре. Питам просто. Това беше един похват през 70-те години, когато излиза едно световно известно списание, наопаки обърнато, и показват какво се случва вътре. Ето водичката дойде. Благодаря. Още веднъж да кажа и на зрителите, че разговаряме с Весела Славчева, която е главен редактор на списание Мода. Това, от което най-много се страхуваш, кое е? От много неща се страхувам. Лично ти? Аз се страхувам от тъмното. Страхувам се от високо. Страхувам се от вода. Айде да не продължавам, защото имам доста лични страхове. Няма, тия са достатъчни. От вода? Да. Не плуваш или те е страх да плуваш? Не плувам, като бях много мъничка, щях да се удавя, не щеш ли? И не ходиш на море или ходиш? На моите джапанки тогава от Либия донесени, бях много мъничка и влязох в морето да си ги хвана. В един момент се усетих, че водата ми е дотока и някакъв страшен страх имам от вода. А от високо? Въпреки, че много ме привлича. На високо обичам да седа, но някакси много добре да се чувствам опора. В смисъл, не мога си представя. Много искам да лета с парашут на бънч или нещо подобно, но ме е страх, но ще го направя някой ден, аз съм сигурна. Какво сънуваш? Сънувам винаги цветно и много интересни неща, цели сюжети, направо си живее втори живот. Кога за последен път получи цвете? Цвете получих за последен път преди преди около 2 седмици, може би. 2 седмици? Да. Тук в студиото по друг начин получават страшно много цветя някои жени, но това е хубаво. Няма да ги... Само ще ги погледна. Да. Това е хубаво, нали, като получаваш цветя? Прекрасно. Особено когато е без повод. Коя е добрата новина според теб за България? Има ли добри новини? Добрата новина е, че според мен има все повече позитивни хора. И хора, които искат да направят нещо. Млади, амбицирани, с желанието и съзнанието да го направят. Къде се виждаш след 10 години? Не знам. Точно това е най-хубавото, че не си поставям някакви крайни цели. Просто искам да правя нещата, които ми харесват. Най-близката цел, твоята най-близка цел. Какво искаш? Да, знам, виждам се... Не знам, трудно ми е да кажа. Също винаги избягвам такива неща. Все пак. Хареса ми това, което правя в момента и ще се радвам, ако го прави след 10 години и го правя още по-добре. Любимата ти фигура от шаха? Царицата. Защо? Защото е силна фигура. Между другото, коя зодия си? Аз съм родена на границата между Овен и Телец.
На 21 април, значи, между рождените дати на Ленин и Хитлер, за което много приятели ме набеждават, че от мен ще стане трети световен диктатор, но това не е истина. А диктатор ли си в списанието? Не. В живота? Не. Пред приятелите? Не. Не си? Не. Ти поне си на границата за това. Гледаш какво става от ляво и от дясно. Абсолютно. Поне винаги се опитвам да гледам. Благодаря ти за този разговор. Може ли да разчитаме, че ще намерим Мария? Ще направим всичко възможно да намерим отново и да се съгласи. Добре. За идеята, която имат. Добре, имаме една идея. Няма да кажем, защото може да е и после да я направят, нали? Ние само казахме едно име, нищо повече. Няма да кажеш какво ще се случи нататъка в следващите броеве. Никога да изненада, но ще има хубави неща. Хубави неща. Добре. Благодаря ти много. До нови срещи. Аз също благодаря. Ами и вие сте, уважаеми дами и господа.